Здравейте! Днес ще говорим за типовете потребителско поведение и вземането решение за покупка. Независимо дали става въпрос за индивидуален потребител или за потребител организация, основен принцип на маркетинга е, че предлагането трябва да е насочено към нуждите на потребителя. В приказката «Смело или студено сърце» Петър Мунг, която вече анализирахме, наследява занаята си от своя баща. И понеже не бил видял нищо друго от баща си, младият на Петър Мунг се примирил с това, че през цялата седмица стои край димящата жизница или почернял от сажди, слиза с кола до градовете, за да продава дървените въглища. От горните няколко реда става ясно, че героят, до известна степен принудително, поема управлението на семейната компания, която се занимава с производството и с пласмента на готовата продукция. Той контактува главно с крайни потребители, което от своя страна означава, че няма изградена мрежа от дистрибутори. Това е обяснимо с оглед малкия размер на пазара и недостатъчното търсене, което се формира на този пазар. Наличието на канал за дистрибуция би оскъпило допълнително продукта, а хората ще преминат към евтини заместители и главният герой ще загуби своите клиенти. В същото време обаче Петър Мунг осъзнава, че част от производствените фактори, които се влагат в производството, не се използват максимално ефективно. Един въглищар има много свободно време да размишлява със себе си и за другите. Основният ресурс, който не се използва максимално ефективно, всъщност е най-ценният – времето. В свободното си време той прави проучване и сравнява себе си с другите пазарни субекти – стъклари, часовникари, музиканти, сълджии. Най-силно впечатление му правил един от тях – дебел, висок с червендалесто лице, който минавал за най-богатия човек в цялата околност. Наричали го големия. Той заминавал два пъти в годината за Амстердам с трупи за строеж и винаги имал щастието да ги продаде толкова по-скъпо от другите, че те се завръщали пешком, а той пристигал важно с кола. В случая търговецът на трупи е осъзнал, че имиджът е от особено голямо значение за развитието на бизнес отношенията и за това част от печалбата си инвестира в това да се хареса на хората, като се стреми да бъде различен, връща се с кола, носи нови хубави дрехи. В крайна сметка Петър Мун вижда, че почти всички от тези стъклари, часовникари, музиканти, сълджи получават доста по-високи печалби като резултат от своята дейност. Анализирайки настоящото си обществено положение, позицията си на пазара, Петър достига до заключението, че трябва да се насочи към нов вид дейност, която би му донесла по-високи печалби. Така не може да продължава, казал един ден Петър сам на себе си. Натъжен до болка, защото предишния ден било празник и всички се били събрали в кръчмата. Ако не ми провърви скоро, ще сложа край на живота си. Но удовлетворението, което героят изпитва, го кара да прехвърли през ума си всевъзможни начини как да спечели пари. За негово съжаление обаче нито един от тези начини не е достатъчно атрактивен, тъй като са нецелесообразни от технико-технологична гледна точка. За да преориентира дейността на предприятието си, въглищаря трябва да разполага с много свободни капитали и тъй като няма да може да разчита на съоръженията, които използвал досега, а трябва да закупи нови. Освен това ще му е необходима допълнителна работна сила, която да притежава специфична квалификация и опит за съответния вид дейност. Липсата на ноу-хау също се явява проблем при част от тези потенциални възможности. Ето защо Петър преценява, че е добра идея да се обърне към консултант. От тях често идвали на гости други бедняци и тогава те приказвали надълго и нашироко за богаташите и как били забогатели те. Много пъти голяма роля в тия разговори играе стъкленото човече. Стъкленото човече печели добре от консултантските услуги, които предлага и затова има възможност да предостави начален капитал за стартиране на нов бизнес и той го прави. Тоест той следва стратегията на диференциран растеж или по-конкретно на хоризонтална диверсификация. Нов продукт, предоставяне на кредити се въвежда на съществуващ пазар.
След като не успява от първия път да открие стъкленото човече, главният герой случайно попада в колибата на семейство Дървари, един старец и неговият син, стопанинът и неколцина отрастани внуци, които го посрещат радушно и се съгласяват да пренощува от тях. След вечерята домакинята и дъщерите изседнали с чекръците си около голямата запалена борина, която децата поддържали с чиста елова смола. Дядото, гостенинът и стопанинът запушили и наблюдавали работата на жените, а момците се запретнали да дялат от дърво лъжици и вилици. Тази семейна работилница поддържа от неотсително широк продуктов микс, т.е. от групата продукти, от които тази организация предоставя на клиентите си е голяма. Те произвеждат дърва материал, като след това или го продават на обработен, или го превръщат в някакъв продукт, като чекръците, на които жените предат, или лъжиците и вилиците, които изработват внуците. По време на престоя си при семейството, интерес при Петър предизвиква името на Михаил Холандец, за когото досега е чувал само смътно да се говори. Дядото се съгласява да му разкаже преданието, което се носи за него в района на Шварцвалд. Значи преди 100 и повече години живел един богат търговец на дърва, който има много слуги и работници. Той търгувал далеко надолу по Рейн и му вървяло, защото бил благочестив. Една време вечер на вратата му се изправил човек, какъвто той не бил виждал. Облеклото му било съшито, като това на шварцвалдските момци. Той бил с цяла глава по-висок от всички и никой не бил помислил досега, че може да има такъв великан. Той помолил търговеца да го вземе на работа и търговецът, който от пръв поглед разбрал, че непознатият як човек и може да носи тежки товари, уговорил с него заплатата и се спогодили. И Михаил наистина излязъл работник, какъвто търговеца никога не бил имал. Насеч вършил работата на трима и когато шестима мъкнали единия край на дървото, той самичък носил другия. На първо място този отказ дава идея за пример за успешен бизнес. Търговецът успял да намери подходяща пазарна ниша и да я разработи, а и добрият му имидж на благочестив човек със сигурност е доста добра реклама. Чрез него той от една страна печели нови клиенти, а от друга успява да задържи досегашните. Още с появата на холандеца той разбира, че ако привлече кадър като него в своята организация, би могъл да увеличи значително своята производителност, а от тук и своята печалба. И се оказва прав. Неговия на Михаил Холандеца коефициент на полезно действие е в пъти по-висок от този на останалите работници. С други думи, търговецът умее да се възползва от възможностите, които му предоставя средата, тъй като той е направил успешна сегментация и за който се знае, че неговия потенциал не е достигнат. От тук се появява и възможност за увеличаване на пазарния дял. Ето защо е необходимо разширяване на производството. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!